много важно е да се следват стъпките чисто технологично и чисто хигиенно да бъдат както трябва. Тук много наблягаме на тази отговорност, както хигиенна, така и производствена. Хората се научиха с годините, защото тук при нас работниците работят дълги години, се научиха, че спазвайки правилата, работа е много по-лесна. Виж сега, както говорихме в предварителния разговор, ще цитирам една моя позната, която преди много години каза: и да си успешен, ти имаш добре платена работа, нямаш бизнес. Тоест, какво имаше преди тя? Това, че бизнес модел, ако имам, ако ме няма 6 месеца, се върна и резултатите са по-добри, отколкото като съм бил тук. Все още не сме стигнали това ниво, ще да може да си позволим това. А и другото нещо, което е, когато веднъж си замесил тесто, то е за цял живот. Умеш ли си ръцете в брашно, то ти остава. Така че работа е едно малко удоволствие, а и ставайки сутрин, аз с удоволствие идвам на работа. Ако не си отговорен работодател, служител, ако няма дисциплина в един производствен процес, работа не върви. Стандартна пица с домат, шунка и кашкавал. Много важно на пицата домата да е хубав. Ползвам финна смляна пулпа. Да, голям, хубав привкус. Затова и дупча тестото, за да може в порите да влезне по-хубаво домата, а и да не ми прави балони съответно. След толкова години в бранша, аз пробвам. Да не кажа всеки ден, но пробвам постоянно нашите изделия, за да мога да следа качеството, не за друго. Децата ми... Аз се гордея с това, че това, което правим тук, го давам на децата ми да го консумират. Това е атестат за качество на изделията, които правим и на продуктите, които влагаме. Фабрика за мечти. Баничарница Венеция